и дълго време се колебах, защото просто ме беше страх. Болка не съм почувствала и за секунда. Казвам се Вергиния Григорова. За клиниката научих от приятели и дълго време се колебах, защото просто ме беше страх. Докато един ден, една сутрин не се събудих и реших, че това е деня, в който ще тръгна да свърша моите си неща. Записах си час, минах прегледа и докато чаках офертата си, разбрах, че има пациент, който е отменил часа си. Много се зарадвах, защото това беше моята мечта. Мечта за моята блестяща усмивка. Всъщност аз съм последния пациент за 22 година и съм невероятно щастлива от това, че постигнах моята мечта. Болка не съм почувствала и за секунда, защото екипа е невероятен, професионалисти, грижа, внимание, търпение, невероятно. И пак бих се върнала. Ако сега трябва да седна на стола, пак ще седна, защото съм безкрайно благодарна и на доктор Хазем, и на невероятния му екип. Щастлива съм от това, че мога да се храня пълноценно, тъй като преди ми създаваше проблем. Не се притеснявайте, потърсете доктор Хазем и няма да съжалявате. Екипа е невероятен, професионалисти във всяко едно дело. Прекрасни са. Не се колебайте, потърсете доктор Хазем.